Маменька, раждане! Ражда, ражда! Честито, синко! Роди, синко! Роди! Какво е? А, честито, женско! Ох, слава Богу! Поне няма да се мъчи като мене. Хайде, маснахума, ставай, ма! Твоите приятелки от кога са станали и шетат ли, шетат? Оф! И твоите приятелки от кога са на оня свят? Ама аз давам ли ти зор? Я виж, на моята приятелка Гинчето свекърва и вчера починала жената. Ух, горкичката, много ли се е мъчила жената? А, не, тя Гинчето и е снаха само от един месец. Ох, аз кога умра, изгорете ма. И праха ми да разнесете тука из двора. А, да, бе, да. Като духне вятър, пак да се намърдаш вкъщи. Ти с нощи, защо си шамаросала сина ми? Щото ми вика, че съм грозна. И какво сега? Като го набита, стана по-хубава ли? О, Господи! Защо Господ изпрати на синчето ми такава жена? За твоите грехове. Ето за това. Какво крещиш сега? Черен грозен паяк. Е, айде па! Ти да не си много убава. Яхния. Какво? Яхния. Майка ти да я яхне. Ще правя яхния.
Калутке, айде да се вземем. Ааа. Айде да се оженим. Къде ще живеем? Е как къде? У дома около либата. Ти пиеш ли? Е, и то се знае. Аха, по колко на ден? По 3 бутилки. Колко гроша е една бутилка? По 10 гроша. И от кога пиеш? Има, нема от 15 години. Значи, харчиш 10 950 на година, 164 250 за 15 години. Ако беше кътал парите, до сега щеше да дигнеш палат. Сега как да се оженя за тебе? Ти още в колиба живееш. А ти пиеш ли? Не. Е, като не пиеш, в твоя палат ще живеем. Бай, Ристо. Пак е през свинете ми так. Готвим, пеем, чистим. Лесно ще го разпознаеш из них. Он е с калпака. А, нема. Нема да ода да го дира. Аз съм дошъл да помогна тука. Айде. А, ти, чули? Тигнаха даскалото за нула време. Готово е веке. Право на кмета. Ама то... Без гагата, бъбара и кирчо немаше да стане тая работа. Бая зор си дадла ората. Амче даде. Ама добри, че кмета им рекал, че строят нова кръчма. Та да се разбързат. Айде бе. Де се забута пак? Толкова с работа има тука. Е, Ристо, как един път не направиш нещо убол за мене? Бе и тъй нещо големо, нещо рудо. Ай стига, ма. Много се ожених за тебе. Е, толкова ги беше.
Ай, стига си врещела, ама. Една свиня са свини. Цял ден. И нище, и нище. Как ще ще бе, Ристо? Тя като се обърне, като та види и си мисли, че се е усвинила. Имата, дойдох да помогна малко. Седе, седе, и добре си дошла. Той ми така дойде да помага. На, взими си. Ей, какво правите? Кво сте? Що сте? На, видиш, работа. Кво лафят хората из село? Кво ново там има? Мани, мани. Завчера Катерина от горната мала наедела женски кюлоти чужди под леглото. Не нейните, чужди. И? И като го фанала, та бой, бой, утепала го. Мале, мале. Мале, мале, мале. То, тя, да са моли да не са на мажои, що такви с времена настана. Станки! А пацеца убавата си намерила нов мъж. Ветеринар. За кво ли такъв дъртак, ма? Аз не си имам тука един. Ей го, на. Ей, да мълчиш. Нема. Не ветеран, ветеринар. Чинеем, че как.
Ветеринаре Ристовица е челяк, дет не яде месо. Той то живот станке. На секоя огън жена, рано или късно, се ще са падни и така с гола вода мъж. Я са погледни, ма, дебелана, да мене косури ще ми тириш. Я да мъпваш, че как... Добре ли, комшийке, като стане ядене от младите, ти доядаш ли го? Доядам го я, нема да го фърлям. Ами, като остане ядене от Ристо, доядаш ли го? Доядам го, бе, так. Нема да го фърлям. Добре, де, ей тъй, като остане ядене, доядаш ли го? Доядам го, бе, Станке. Добре, де, що? Толкова свине имаме. Не, Ристо, свински, мески, няма да доядам. Натя е плака плачила, сите моми избирала, сите моми избирала и на момите думала. Детето лапнало 50 стотинки. Да. Еко, станало ли му е нещо? Абе, какво ще му стане, бе? Нашия депутатин, кът лапна 500 хиляди, попръщи от здраве. Айде, ма, баби! От кога сме починали? Иде, бабо, идем. Идите ви. Кое време стана? Идем. Ви видихте ли некъде Гуню? Рече, че и той ще иде да помага, пък никакъв го няма. Той копае дупки от двора си. Що са му тия дупки? Щял да си прави снимка за паспорт и копае. 6 дупки копай, защото 6 снимки му искали. Айде, почев ръсто двамата. Почев ръсто. А остай децата, ама. Сега таман са оженили. Аз да бех млад сега, щеше да ма фаниш ти, ама. Така е. Те за друго сега има да мислят. Мислят, ама Штъркела не иди. Нека си поживеят до деса млади, ма. Абе, бабо, ти си и за тоя Штъркел. Нещо. Прабаба ти ме е родила мене на 18. Майка ти, аз се родих на 18. Тя роди тебе на 18. И как, що? Штъркела трябва да доди. Да.
И аз сега съм виновна за демографския срив. Е, не сърди децата, ма! Ех, как ви се радва, младички, влюбени! Аз от 50 години съм женена, ама съм обичала само един мъж. Блазе му на твоя Михаил. Той пък какво общо има, че той даже и не знае. Айде, ние ще тръгваме, че ще ходим до вечера в града. На сватбата на Фигаро. Арно. Айде и подаръци да вземете, да не се изложите, зер. Thank you.
10 900. Моля те, да я не се смей. Искам да ти в гафовете да учи. У дома, у колибата. Така ще една мечичка на мама. Късна на ръката ме тръща. Стой децата, ма. Сега там ма са оженили ти да помагат. Аз сега, ако се бях оженил, щеш да вханиш ти, ама. Чакай, пати. Да се изложиш, Зер. Ти къде гледаш? Гледай нея. Да. Булката си гледа. Ще изям куца. Ще изядеш кучана. Чичко си бе. Не ми е куча. Как си бе? Толко свине имаме. Нещо ми се прави. Свински смески, няма да доявам.